Здравейте на всички, които ми гледате. Сега днес ще играем Happy Wheels. Първо до последно ниво. По един път. Добре. Това го изложих. Така. Ще бъдем с етас. Хайде да. Хайде ба! Оу! Така определено ще умра. Ох, задушавам се. Багер! Уи! Карам. О, това е яко ниво. Дори не го контролирам аз. Мисля. Добре. Да видим какво е това. Това я падам. Юп. Разбира се, моментално шосера. Какво е това? Да. Тук е още по-бързо. Да, това ще бъде тъпо видео, ама ще го кача все пак. Това. Какво е? Това е яко, мисля. Да, яко. Много яко. Ма не е толкова яко. Не. Какво стана, бе? Бе. Това е тъпо видео, ама... Казвам сега, че ще има... Ще кажем скоро такива видеа хубави. Без лаги, без такива, нали, такива. Към бих меню. Опс. Това е предпоследното. Това ще умре лест. Оп. Казах ли ви? Това съм го видял. После има едно такова, да придвижва бързо. Стигна до там. Ще стигна. Супер. Стигам. Дай. Забързвам се, супер. Спра. И финалното ниво. Orb Swings. Какво е това нещо, е? Да. Това беше от мен и